Топ 3 факта за здравето на твоето куче. Номер 1. Температура. Нормалната телесна температура при кучетата е по-висока от тази при хората. Всяка стойност между 38 и 39 градуса е перфектна и означава, че кучето ти е здраво. Ако температурата надвишава 40 градуса, това означава, че има някакво сериозно възпаление. Можеш сам да измериш ректалната температура на кучето си с човешки термометър. Номер 2. Потни жлези. Кучетата също имат потни жлези, но са много по-малко на брой от тези при хората. Потните жлези при кучетата са разположени основно в областта на лапите. Основният начин за охлаждане при кучетата е дишането с изплезен език. Номер 3. Нощно виждане. Точно така, кучетата могат да виждат в тъмното. Това е възможно благодарение на структурата на очите им и по-точно на слой, който се нарича тапетум луцидум. Този слой се намира на задната част на окото и повърхността му отразява светлина. Това позволява на кучетата да виждат добре, дори и в пълен мрак. Ако искаш да имаш здраво и щастливо куче, последвай ме!